Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Моят глас се чува и на 105.6 в радиоефира за района на София. Заедно с моя глас ще чуете и разговора ми сега с Зина Соколова, член на управителния съвет на фондация Радостина Константинова. Един спомен за нашата приятелка и колега, на чието име, както знаят най-вече нашите колеги, журналисти, има учредена награда за разследваща журналистика. Освен това е в процес на подготовка, може би всеки момент ще бъде издадена книга-сборник с нейни разследвания и интервюта с заглавието Моето защо. Всъщност, моето защо е моето най-важно нещо, което искам да знам за света и за действителността около нас. Защо се случват нещата, защо е предприето това или онова действие. И въобще въпросът защо е най-важният в журналистиката. Продължаваме разговора с Зина Соколова. Всъщност, какво ново като ново качество на познанието за професията ще ни донесе този подготвен сборник с мисли, интервюта, разследвания на Радостина? Със сигурност книгата дава възможност в един концентриран вид да се проследят събитията в 30-летия и отпреди промените. Също има публикации, които са приложени, когато тя започна своята журналистическа кариера във вестник Отечествен фронт. Книгата за мен представлява една така концентрирана доза журналистическо майсторство, което ще бъде изключително полезно, особено на начинаещи журналисти, на студентите от факултета по журналистика. Тук искам да кажа, че всяка година фондацията дава и стипендия на един журналист и това е било изрично желание пресмъртно на Радостина да се подпомагат студентите. И тази книга ще им даде възможност да се запознае с нейното творчество, което иначе би било по-трудно за проследяване, тъй като трябва да се преглеждат старите вестници, а това в днешно време е доста трудоемко. Не всичко е качено в интернет. Тази възможност е съвсем отскоро. Затова сборника дава една възможност да се проследят тези събития и да се види израстването на Радостина като журналист. Това, което много силно впечатление ми прави и на мен включително, при положение, че съм свидетел на много от тези събития и сме работили заедно години наред, но сега, когато се връщам към тези събития, виждам колко извисен, ако мога да кажа, колко елегантен е нейният стил на писане, който е в рязък контраст с нивото на днешната преса в много аспекти, където все по-често се използва и разговорен стил, и жаргонен, и обидни думи, и език на омразата. Радостина ни показва как може да бъде критичен един журналист, без да принизява нито себе си и своето слово, нито събеседника си. Въпросите са и в интервютата са изключително точни. В тях личи предварителна подготовка. Те са провокативни, но в нито един от тях няма нещо, което е насочено срещу събеседника, независимо да... дали тя е съгласна с неговата позиция или не, това дори не личи в тези въпроси, но с едно уважение към този събеседник. Нещо, като много ни липсва в днешно време. Говори се, по вестниците могат да се видят в заглавия обидни думи, критиката се изражда до някакви наистина хвърлени на ангро приказки, което с нищо не помага за изясняване на проблемите, а единствено, което се постига едно нагнетяване на напрежението в обществото, което не е добре за всички нас. И тук всъщност идва момента констатацията на
състоянието на днешната българска журналистика и констатацията за контраста между стила на Радостина и стила на днешната журналистика да бъдат обхванати от най-важния въпрос. Защо? Защо се стигна до тук според вас? Фундацията, например, и така хората, които са част от онова поколение на Радостина, което то още е във функция, разбира се, но очевидно има и нови колеги, но това поколение на Радостина, което се придържаше към изяществото на стила, без това да го прави мек. Как си обяснява сегашното състояние чрез въпроса защо? Да, много сложен е отговора на този въпрос, но наистина в преследването и гонитбата и за читатели, и за печалба, преструктурирането собствеността на медиите, една погрешна според мен представа, че така по-жълтия стил, ако мога така се израза, и начин на отразяване на новините ще допринесе за по-голяма аудитория, в един момент изкриви представата за журналистиката, защото дори някои откровено жълти издания да са имали по-голяма аудитория, това не може да е единственият стремеж и на качествената журналистика, тъй като това приплъзване по тази хоризонтала води само надолу и аз не съм убедена, че някой е спечелил от това. Друга причина е и съществуващата така бих казал и цензура, да не се от едната, вестниците са, знае се, разделени на в различни групировки, са в ръцете на различни групировки и в едната могат да се изваждат разследвания срещу другата и обратно, което също не е най-доброто решение. И все по-рядко намират в публичното пространство се появяват наистина обективни разследвания. Разследванията и тяхното качество, както и тяхната насоченост, са една по-късна последица от промените, които настъпиха в българските печатни медии най-напред и които започнаха, това е част от спомените на по-зрелите хора, с появата на първите частни независими медии, които бяха с заявката да бъдат алтернатива на тогавашните партийни издания Дума и Демокрация и на тогавашното разбиране, че стила на партийната преса е вече клише и трябва да намери алтернативна форма в подмяна и промяна на словореда, на заглавия, където подлога беше причудливо сложен в края и което беше една забавна заигравка с български език, впрочем нещо, което показа огромното богатство на български език. В същото време обаче оттам нахлу идеята за флирт с аудиторията, довел до жълта преса в класически вид. Съгласна съм, че наистина в началото новия стил много добре беше като, така, като глътка свеж въздух за публиката. Аз си го спомням това време. Вестника се 168 часа, в който съм работил от самото начало, заедно с Радостина, се търсеше като топъл хляб. И дълго време наистина новите вестници изиграха огромна роля за промените, ако мога така да се израза. В последствие, разбира се, и чисто икономически проблеми, спадане на рекламните приходи и така нататък, доведоха до този опит за компенсация, ако мога така да се израза. Това обаче нещо важно. Аз съм убеден, че вие, конкретно дори и вие лично, а и групата тогава не сте си задавали този въпрос. Той е следният. Той е много нов въпрос. Дали, ако започнете да търсите отговор, ще стигнете до извода, че
част от впечатлението, че свобода на медията започва с свобода на езика и на изразяването, но естествената фаза на развитие на този процес е опростяване, едва ли не разюздаване на езика и оттам нахлуване на жълтото, т.е. език, лесен език, провокативен език, провокативни теми, жълти теми, т.е. това линия от един и същи порядък на развитие или разпад, ако приложим друго определение, е това или въпреки промяната и провокацията с езика, можеше да не се стига до това надмощие на чалга журналистиката днес. Тоест, експеримента в 168 часа необратимо ли отвори вратата към нахлуване на жълто в далечна времева перспектива или жълтото беше подчинено на други закономерности и езика няма значение? Не, езика има значение. Аз не мисля, че 168 часа отворил вратата на жълтото. Говоря експеримента с езика, понеже първите, които това, експериментираха, бяха през групата. Да, така е. Разбира се, и във всяко едно, според мен е опита да се имитира този език, защото във всички текстове на Радостина езика е разкрепостен, много жив, но много, много точен, но никъде няма нещо, което да прилича на жълто. Тоест, разкрепостеният език не означава да паднем до нивото на уличния. Точно така. Се стигна до падане. Стигна се, според мен, по няколко причини, някак си като че ли в различни редакции изискванията като че ли паднаха. Нивото на хората, може би недостатъчно образованост, ако щете, защото аз, например, съм била на специализация във Франция и там се знаеше, че не може да в нито една медия да работи човек, който няма журналистическо образование висше. И ред такива причини хора с недостатъчен опит, недостатъчна образованост, просто решиха, че това е единствения начин и почнаха да принизяват, защото една игра на думи, една интересна провокация е едно, а обикновен разговорен и такъв груб уличен език е нещо съвършено друго. Един пример можем да дадем. Но езика е много важен, пак искам да кажа. Всяка една дума в пресата е важна, особено в заглавия. Затова винаги, аз лично съм го изпитала на гърба си, винаги съм обмислила и е важно какво и как ще го кажеш. Ама започна ли тенденция на промяна на езика към живост? Възможно ли е процесът да спре до там в фазата, когато езика е жив, но не тръгва към банализиране и ожълтяване? Или неизбежно се върви към такъв процес? Ще дам пример, пак като въпрос. Според мен не може да неизбежно. Черноризец храбър за буквите, нали? Описменах, както е на старобългарски. Сравняваме езика на черноризец храбър с език доста по-късен на Софроний и Врачански в Жития и страдания на грешнага Софрония. Софроний и Врачански има не просто невероятно жив език, сравняван с черноризец храбър, но има невероятни образи. Дали Врачански би изглеждал жълт на фона на черноризец храбър? Не, това е много интересно, защото това са фази. Днешният език на жълтата преса в България как ще изглежда след 100 години, ако има друга жълта конструкция? Не знам, но не си мисля, че тази разговорност, това разкрепостяване неизбежно води единствено до пожълтяване. Не води неизбежно. Не. Ами може би наистина това, е така. Това зависи от всеки един от нас, от всеки един журналист. Това, как да кажа, няма някой да ти хвана ръката и да напише текста вместо теб. Да, така е. Това е до съзнанието и самосъзнанието за отговорността на професията. Има един сайт, той е на руски. lit.ru. Там има образци от стара световна литература. Качени са. И, например, стара еврейска литература, много преди да има дори родена идеологията ционизъм, нали, еврейски общности, които пишат. И, примерно,
да сравниш такъв текст с одеските разкази на Владимир Жаботински, който е един от идеолозите вече на така ционистката кауза. Жаботински жив, провокативен, интересен, нали, оживял език, който обаче, нали, права сравнението с живия език, който направиха провокативно през групата. Това не беше жълт език. Не, това беше жив език. Това беше жив. Обаче, стъпвайки на това, се тръгна, нали, без да се носи непременно отговорност и вина, но се тръгна към пожълтяване и на езика, и на темите. Освен това се оправиха и откровено жълти издания, които нямат, нали, никакви претенции за сериозна журналистика. Те наводниха пазара, за съжаление, и тяхната поява много подкопа и доверието към медиите като цяло. А защо няма съпротивителни сили в аудиторията към такава ситуация? Не знам, честно казвам, и аз би се задал този въпрос. Но аудиторията се и възпитава. Ами как се възпитава? Възпитаваш и нямаш рейтинг, защото хората не обичат да ги възпитаваш или не разбират какво им говориш. И ти казват, покани Азис или там еди кой си, за да имаш рейтинг. Нали, говоря за формати на големи телевизии от преди години. Азис, впрочем, е човек, с който уникални разговори на много високо ниво са водени. Аз съм ги водил. Обаче, нали, презумпцията е да бъде нещо, което хората, даже те няма да го приемат през разговора, а през образа. Не знам, сложен въпрос е взаимодействието с аудиторията, какво тя наистина иска. Много често се предполага, че иска това обаче. Аз не съм сигурна, че... Нали, пресата го предполага и телевизиите, да. Публиката иска и това. И в един момент се плъзват по една плоскост, леко наклонена, че това се иска и че това само се иска, а реакциите на хората не винаги са... А добре, де, това не е ли много обидно да презюмира журналистиката, че аудиторията е елементарна и че иска това? Аз лично смятам, че е обидно. И текстовете на Радостина, пак да се върнем към тях, показват, че уважението към аудиторията е изключително важно. Защото нейните... Това беше водещ принцип, да, при нея. Точно така. Това е качество на журналистика. Тя не принизява аудиторията, не принизява себе си, не принизява и темите, за които пише, и събеседниците, с които разговаря. Във всичко това наистина... се радвам, че излезе тази книга и за колегите, по-младите, които се интересуват, има на какво да се научат нея. И на какво да се научат? Когато се изправят пред избор, младия журналист, какво да избере? Да избере търпението да бъде послушен или да избере усилието да бъде културен? Ами това е въпрос на личен избор. Еми личен избор, ама това е... Всеки го прави сам за себе си. Няма една рецепта. Няма една рецепта за това нещо. Защото като избереш лесното, избираш търпението и тогава вървиш надолу. Аз не мисля, че нещата се постигат лесно. Винаги е трудно, ако искаш да постигнеш нещо по-сериозно. Спомена свобода на словото, нали, в контекста на разговора. Ние и след малко ще продължим по тази тема, но та нима свободата не е функция на волята на самите журналисти. Те не воюват за свободата си. Не мога да го кажа, че не воюват и че не всички го правят, но за жалост наистина имаме и достатъчно примери в обратна посока за много нагаждане към конюнктурата на деня, но разбира се има колеги, които не се оставят на това течение. И като тази не се оставят на течението, то ги отнася. Не съм съгласна напълно. Може да им е по-трудно, може по-трудно да стигат до публичното. Иво Инджев къде се реализира? В сайта си, нали? В неговия блог. И други имена, които са доста популярни, по същия начин. Това не е тенденция само тук. И примери за подобни
така, минаване в интернет пространството, аз лично съм виждал и съм чел и за други страни, не мога в момента конкретно да кажа, но имаше, мисля, че една американска журналистка, има такава. Има, разбира се, Полша, Унгария. Нещата не могат да спрат на едно място, така че се търси се начин да нещата да се кажат. Това са новите изразни средства. Доколкото може, ще ги казваме, а колкото можахме, ви казахме и в рамките на този спомен за Радостина Константинова. Благодаря на Зина Соколова за нейното участие в Свободна зона с мен Георги Коритаров. След малко новините и продължаваме към следващата ни тема. Различава ли се политическата от професионалната оценка за свободата на словото? Мой гост ще бъде председателката на Съюза на българските журналисти Снежана Тодорова.